Но когато става дума за свободата и че това е всъщност онова, с което започва възпитанието, онова, което надграждането, така да се каже, в отношенията между родителите и децата, свободата е избор от една страна. Тя не е вседопустимост. Защото има родители, които правят обикновенно, пак казвам, това е родителите, тези, които са самотни родители, когато един от двамата родители липсва в семейството, обикновено родителят започва да превръща своето дете в социален партньор. Това социално партньорство е свързано с това. Превръща моето дете, което няма тази способност да ми бъде социален партньор, защото то не е довършено, не е израсло. Аз го превръщам в равностоен на мен участник. И по този начин, между другото, говорил съм с хора, това са главно жени, майки, които казват, аз съм превърнал моето дете в мой приятел. Най-добрата ми приятелка е дъщеря ми. Става въпрос за дъщеря на 12 години. Няма как да стане това нещо. Това означава възрастният да си позволи да допусне детето в един интимен свят, който той като зрял човек присъства и в който изгражда около себе си. И в този интимен свят детето може, и то не само може, то се ужасява в този интимен свят, защото то не е дорасло, то не може да го осмисли, не може да го схване. И това нещо родителят го превръща в някакво свое предимство, в някаква своя гордост, в някакво свое достоинство, в което той се хвали, нали, че ето, моето дете толкова е превързано, толкова му обича, толкова, че е най-добрият ми приятел. Аз с него за всичко мога да се посъветвам, аз към него всичко мога да отправя, аз на него разчитам да ме разбере и какво ли не е още. Значи това разбиране на свободата е абсолютно недопустимо. Защото това вече тук няма свобода. Тук има налагане на нещо, което е неспецифично, не предналежи на живота на детето. Интимният свят на родителя не предналежи на живота на детето. Живота на детето, неговият интимен свят, родителят е включен по друг начин, а не чрез своя интимен живот, чрез своите интимни преживявания и така нататък. И тук вече въпросът е другата страна, свободата като избор. Какво прави родителя тогава, когато показва своята свобода, тогава, когато демонстрира своята свобода или когато дава за пример своята свобода? Дали той контролира свободата на детето си? Значи, ти си свободен, обаче имаш определени граници, в които да си свободен. Или тогава, когато той се превръща в гарант на правилния избор в свободата на детето. Но кога човек може да бъде гарант за нещо? Тогава, когато той е преживял. Това означава, че родителят не може да се представи пред детето си като винаги знаещия, правият и така нататък. Трябва да покаже на детето си, че правилният избор е и резултат на едно общуване между родителя и детето. Че правилният избор не зависи само от моята гледна точка, от моето чувство, от моята емоция и така нататък. Че аз съм минал през ситуацията на избор, грешил съм и съм понесъл някаква незгода, някакъв ущърб, някаква лишеност от това, че не съм направил правилния избор. И тогава, когато аз ставам гарант чрез своето преживяване, чрез своето участие в избора, чрез това постигане на свободата, тогава мога да разчитам и че детето ще бъде свободно. И че това дете ще се възпита. И от тази гледна точка, отец Василий добре го каза, че има граница на възпитанието. Има ли наистина такава граница? Това са моите въпроси. Сега тук очакваме от двамата да отговорите. Възпитават ли децата своите родители? Хайде така да го обобщя накрая. И да, и не. Тоест, има... За възпитанието за границите във възпитанието. Има граница, според мен, когато родителите трябва да кажат за себе си. Аз бях до тук от гледна точка на своето постоянно участие, но според мен възпитанието от страна на родителите никога не може да свърши при децата.
Тоест, родителите за тях винаги могат да бъдат ярък пример в техния живот, с който те постоянно да подхранват себе си във всяка една житейска ситуация и да си спомнят за своите родители с най-добри чувства, да се учат от тях, докато са живи. Аз лично съм израснал в едно семейство, където никой не боравеше с специални методики и не четеше специално Макаренко или още някого там, за да прави опити как да възпитава своите деца, и всичко вървеше според усвоената от моите родители традиция, например, от традицията на техния дом и на обществото, в което живеехме тогава. И това беше предавано от поколение в поколение и моите родители са ме възпитавали спрямо това, което те са усвоили и което, както казах, нали, е диктувало тогавашното общество, и аз в никакъв случай не мога да се оплаквам от такова възпитание, защото все още, а понякога и те първа, осмислям някои така естествени методи, които казвам естествени, защото те просто техния живот и тяхното отношение и помежду им, и спрямо нас са били до толкова правилни, до толкова истински, че плода на това възпитание е такъв, например, един от най-ярките и най-добрите плодове е такъв, че ние, например, сме 3 деца, но помежду си сега живеем в абсолютно разбирателство, в много добра братска любов, така, макар че вече нашите родители ги няма. Никога не сме имали някакви претенции един спрямо друг, че един е вземал повече или на другия е дадено по-малко. И забелязвам, че всеки един от нас възпитава своите деца именно по този начин. Затова много е важно кои сме ние за своите деца, и децата със страшно много проценти ще копират, без да искат дори понякога, и добрите и лошите качества на своите родители. Аз, например, тепърва забелязвам колко много съм копирал своя баща и съм го копирал и в тези неща, които са ме дразнили на времето в него. И сега същите тези неща, които аз съм усвоил, дразнят моя син. И това е доказателство на това, че Бог наистина наказва до 9 коляно. Той наказва им по този начин, защото ние усвояваме лошите неща от своите родители, например, без да искаме понякога. И докато ние не причупим тази практика, нали, и не тръгнем по друг път, т.е. да не правим това, което ни харесва в нашия баща, например, или в нашето семейство, защото той е пагубно. Но да бъдеш реален родител, да бъдеш идеален родител, във възпитанието по различен начин се отразяват. Реалният родител в крайна сметка е наясно с онези свои слабости, които детето може да възприеме от него и с които той е добре да се пребори. Или да му покаже, или по някакъв начин да го изведе от възможността то да стане подвластно на тях. От друга страна, той не трябва да налага на детето някакъв свой идеален образ, като той не е такъв. Тогава детето схваща лъжата. За него неговият родител не е идеален, той е лъжец. Няма идеални лъжци. Идеален е само онзи, който винаги казва истината. И тогава реалният родител със своите слабости, тогава когато е с истината и представя истината и не лъже своето дете, тогава той се приема като идеален от самото дете. Тоест, във възпитанието няма, и тук Емилия беше права, нали, като каза, че няма нищо непременно, което ние да налагаме на детето, което да очакваме от него, което да внушаваме, че очакваме и така нататък. И в този смисъл на думата, може ли да има само възпитание, без да е само възпитание? Нали? И самовъзпитанието като един от основните фактори. Как в семейството всъщност се осъществява този процес? Можем ли да възпитаваме самовъзпитание? Има един момент
от който нататъка бащата вече може да признае, че сина го надраства, че сина може да постигне много повече, отколкото бащата може да постигне. Дори много вдъхновяващо, когато родителите показват, че те също могат да се учат от своите деца. И тук в тази връзка съм си преписала един цитат от Джебран Халил Джебран, който казва от книгата Пророк: вашите деца не са ваши. Те са синове и дъщери на живота, който продължава от само себе си. Те идват в живота чрез вас, но не от вас, и по този начин те са с вас, въпреки че не принадлежат на вас. Вие можете да се стремите да бъдете като тях, подобни на тях, но не и да ги правите като себе си, подобни на себе си. Животът не се връща назад, не върви назад и не чака вчерашния ден. Вие сте лъковете, от които вашите деца, като живи стрели, се пускат напред. Мисля, че това е взето от Свещеното писание. Ето такова е истинското отношение на любов на родителя към детето си. Възпитанието, доколко то, как да кажа, се осъществява самото семейство. Защото е лесно да кажем, че човек започва там, където свършва възпитанието, там започва самовъзпитанието. Не е точно така. В тази връзка само ще отворя една скоба в автобиографията на Бранислав Нушич. Нали, той разказва как се родил, как му минало детството, какви отношения с родители и така нататък в училище, какъв бил непослушен и прочее. И накрая казва: тогава се ожених и с това свършва моята автобиография. От тогава започва биографията на човек. Значи, има разлика между автобиография и биография, има разлика между възпитание и самовъзпитание. Тези две неща вървят заедно. Не може, нали, едното да е до тук, оттам нататък да започва другото. В тази връзка, пак да повторя въпроса, ролята на самовъзпитанието. Ако имаме предвид това, което казва Нушич в своята автобиография, че тя свършва тогава, когато, нали, започва брака му и това е истинската биография, тук трябва да кажем, че той до голяма степен е и прав, защото в брака, нали, нещата се случват по един много интересен начин, когато ти до голяма степен, ако не изцяло, се опитваш да живееш за другия, но това в същото време не означава, че ти се лишаваш от личностно достоинство и нямаш нищо, което започва да те изгражда. Нали? Защото според мен именно това е момента, в който човек започва да живее този живот, в който става най-истински. Нали? Лишавайки се от своя егоизъм и от своята себичност, живее за другия, и това е реализацията, според мен, на основните заложби на човека, на любовта. И тук е много важен въпрос. Ние, когато излизаме от своето семейно огнище, върху какво или за какво изграждаме в себе си всъщност. Дали се опитваме да градим основните личностни и човешки качества, или повече наблягваме на кариерата, на образованието, на това да изградим материалната част на своя земен живот, да придобим добра работа, нали, с висока заплата и така нататък. И не е лъжа, че покрай тези неща ние забравяме за основните духовни качества, които касаят именно това възпитание. И аз мисля, че рано или късно човек стига до съзнанието, че му липсват основни неща. Но в края много често се усещаме както бабата от приказката на Пушкин за златната рибка пред разбитото корито. Защото не сме искали тези неща, които трябвало да искаме.
Тя искаше богатство, дворци, така обществено положение, но най-накрая се озова пред разбитото корито и аз мисля, че ние трябва да залагаме най-напред на тези качества в себе си, които ще ни помогнат в личностен план да сме свободни, истински и да обичаме, а всичко останало, то не мога да кажа, ще дойде само по себе си, а по-добре е да кажа с думите на Христос, ще ни се приложат, ще ни се дадат. Много възрастни хора днес наблюдаваме това, че не са доволни от своя живот, че като че ли напразно са живели своя живот. Или че това, което са постигнали в своя живот, наистина днес не ги удовлетворява. От една страна не е повод за гордост, което не можем да спорим дали правилно чувство или не, но в същото време в тях няма мир и в тях няма радост в тяхната напреднала възраст. И това не идва само за това, че те осъзнават, че вече са немощни и наближава края на техния земен живот, а идва от това, че не са придобили като че ли основните качества на свобода, на смисъл и на любов, които дават истинския мир. Човек остава неудовлетворен от себе си тогава, когато аз имам такъв случай, между другото, и с близък мой човек, който така, родителите ми имаха прекрасни отношения, ме възпитаха чудесно. Не знам защо аз съм нещастен. И поглеждаме, родителите до края ли бяха заедно? Да, до края бяха. Ти остана ли с брачния си партньор до края? Не. Побърза при първата криза, при първият случай да се раздели с него, без да желаеш да поправиш нещата. Родителите ти справедливо ли се отнасяха с тебе? Да, справедливо се отнасяха. Ти справедливо ли се отнася с своите деца? Ами, мисля, че справедливо. Давам им пълна свобода. Това справедливо ли е? Да дадеш на детето нещо, което то не може да понесе. Така наречената пълна свобода. И така нататък. Това са вече въпросите на самовъзпитанието, че един човек трябва да умее да прави и това, но той може да умее да го прави само в семейството, там, където са брачните отношения. И сега тук остана нещо, което може би следващия път ще продължим. Може с въпросите ще го Да, може и във въпросите. То е свързано нещо, което не засегнахме, но което малко или повече касае темата. Тогава, когато се разменят ролите. Ролите в съпружеските отношения, ролите и в родителските отношения към детето. Тоест, тогава, когато родителя играе ролята на дете, менява се ролята на родител на детето или на възрастен. Тогава, когато мъжът изпълнява или по-скоро или жената, няма значение, се опитва да компенсира другият родител именно в неговата специфична роля. Това са все неща, или когато самите деца изискват от своите родители по някакъв начин, родителите се подават на такъв тип отношения, изискват от тях да играят според техния сценарий на децата, а не според сценария на родителите. Това са все въпроси, които можем да разгледаме и да поставим. Съмнявам, че ние днеска можем да разгледаме всички въпроси. Аз затова казвам, че за следващия. Освен това при така нареченото пасивно и активно и пасивно възпитание, децата получават едни негативни послания, които могат да бъдат дори класифицирани. Много интересна тази реакция от страна на детето, която след това оказва влияние върху целия му живот, и това е много интересно, обаче следващия път трябва да го засегнем. От рода на това не бъди значим, или по-добре без тебе, или не бъди дете, или пък не бъди възрастен. Много са интересни тези негативни предписания, които родителя без да съзнава отправя към детето си като послание, които то приема като свое базово убеждение, което след това му пречи и в взаимоотношенията с другите, в отношението към себе си, към света, към неговото израстване и за създаването на семейство по-нататък. Но... И така, въпросите.
когато се прекали със самовъзпитанието, с самодисциплината? Човек да е дисциплиниран е част от възпитанието, но да не бъркаме самовъзпитанието с самодисциплината, защото човек много често се самонаказва чрез своята дисциплинираност. И тогава, когато той изгражда навици, обикновено тя дисциплината е свързана с определени навици. И тези навици, върху тях той се фиксира и без тяхното изпълнение той не се чувства уверен в съществуването си. Моят баща, Бог да го прости, той имаше навика всяка сутрин да се бръсне. Нали? Аз този навик не съм го усвоил от него. И то се ми личи понякога, даже твърде досадна е тази процедура. Но при него беше това изградено в навик. Нали? Дисциплина, която той се е създал в казармата, като е бил. И ако той не се обръснеше, това вече за него беше признак за нещо, което... Но това самовъзпитание ли? Това придържане към този акт на един ритуал, нали, който има някакъв съсредоточен смисъл през деня и ако не му почне деня с обръсната физиономия, той не се чувства добре през целия ден. Значи, не трябва да бъркаме самовъзпитанието с самодисциплината. Самодисциплината много често ни подлага, сами наказваме себе си за определени неща, без това да е самовъзпитание непременно. Аз само в едно изречение ще кажа за самовъзпитанието, че е безкрайен пътя към съвършенството. Тоест, цял живот човек работи върху себе си, върху своето духовно израстване. Цял живот. И в това няма, така да се нарече, крайност. Да, друг е въпроса. Ако родителите в своето желание да направят детето си изключително дисциплинирано, да следва някакви правила, постигнат в него една ригидност, едно, както се казва в писанието, да следваш не духа, а буквата на закона. И тогава, когато станеш ригиден, стагниран, когато станеш така да се придобиеш способността да виждаш само така като кон с ночници, тогава вече няма нищо ползотворно в твоя живот. И затова, нали, двете неща са различни. Това пък е трета тема. Това пък е съвсем различна тема, нали, за жертвата, за саможертвата, за любовта към себе си, за егоизма, егоцентризма, каква е разликата, нали, защото едно е да обичаш себе си отговорно и да си егоцентрик безотговорно. Нали? Тоест, но, много е широка темата, но това са все... Според мен, аз имам едно предложение. Ако искате следващата ни среща, бъде изключително и само построена... Ще направим едно много кратко въведение и да бъде изключително само построена на въпроси, защото, нали, когато започне върху нещо конкретно да се говори, тогава става нещо много по-ясни стават нещата, могат да се дадат примери. Нали, ето сега, това са много големи теми. Нали, какво означава да се жертваш за другия? И конкретно как става това нещо? И какво означава да си егоцентрик, егоист? И какво означава да обичаш себе си? И как това в семейството и във възпитанието го вижда децата в родителите или пък родителите или пък децата към родителите и така. Това са неща от живота, които да си ги говорим малко по-конкретно. Това според мен е загуба на духовна връзка между родителя и деца. И когато ние казваме, че младите са такива, трябва абсолютно да ни е ясно и нашето участие къде е тук. Защото те не са станали такива, просто така си родени. Ние сме някакви, нашето поколение, виждаш ли колко сме по-добри, пък децата ни какви са. Не, ние просто имаме участие в това. Участие в това, че ние сме загубили духовната връзка с децата си. И сме наблегнали на нещо съвсем различно. И в един момент няма нищо между нас. Какво вижда тогава? Как детето, на какви теми да говори детето с мене, ако то по принцип не е свикнало да говори за важните неща в живота?
На какви теми да говори с мене? На какво, какво си е купил днеска или къде е отишъл? На каква тема да седне детето да говори с мене? Нали? За това става въпрос, а не, че просто децата са съвременното поколение е някакво по-лошо от нас. Ние сме тези, които сме заложили бомбата с закъснител. Тогава, когато сме обърнали внимание на питанието, а не на възпитанието. Тогава, когато ние сме заложили на някакви други квази ценности, а не на истинските, и то резултатите просто идват от само себе си. Малко по-късно идват, дали не веднага, обаче ние си береме плодовете на всичко това, което ние сме го заложили. Нашето поколение. То е отговорно за цялата тая работа. Също бих добавил към това и още нещо, че още по-страшно е егоцентризма при възрастния човек. Защото при младите хора пак има някаква надежда да се промени. Но един възрастен човек, който целият си живот е бил егоцентрик, е бил егоист и продължава в своите последни години от живота си да продължава да бъде такъв, като отстоява с цената на всичко, това свое право да бъде егоист, кавички, разбира се, право, това е по-страшно. Заповядай. Аз искам да попитам, как може да се преодолее смесването от страна на майката на любов и привързаност към децата си? Много съществен въпрос. Много е трудно майката сама да се откъсне, когато това вече е станало част от нея. Това отношение към детето е станало част от нейния характер. Тя вече няма представа какво означава истинска любов към детето си и какво означава привързаност. Привързаността тя смята за любов и за това, който отстрани да й казва, ти всъщност какво правиш с детето си? Как? Аз живея заради него. Нали, чували ли се тези? Аз дори директно казвам на детето си. Аз ти желая само доброто на тебе. Затова така ти казвам да правиш. Нали? И тук вече идва ред, когато детето започне, вече става пълнолетно, в крайна сметка идва ред и на неговата отговорност и на нашето самовъзпитание, за което говорихме. Защото в един момент нататък трябва да си дадеш сметка, че ти отговаряш за себе си и трябва да поставиш някакви граници. Много е трудно. Много е трудно да поставиш граници между тази родителска привързаност, защото тя може да се изтълкува като отхвърляне, като обида. И тук е въпросът да потърсиш собствените си ресурси за справяне, за да можеш без да, как се казваше тази молитва, без да накърниш и смутиш близкия, да отстоиш границата си. Трудно е, но не е невъзможно. Има начини, по които да заявиш на родителя, че ти поемаш отговорността за своя живот. Да му благодариш за всичко, което прави и да не позволиш повече да се меси. Защото това е вече наша отговорност като зрели хора. Родителят толкова е могъл. Това е могъл да направи за нас. Но в момента, в който ние осъзнаем, че сме оплетени в мрежите на родителската привързаност, наша вече отговорността да се освободим. Има начини. Тук също искам и аз... Може да избягате от вкъщи за няколко години. Не, тук въпросът е много често това разделение се свързва и с бунта срещу родителя и неговото отричане и отхвърляне, което не е решение на проблема. Това да се разбунтува срещу родителя, да го отречеш, нали, като родител. Тоест изцяло, както изцяло му се подчинявал, така и изцяло да му се противопоставиш. Значи, това са крайностите. И тук това, което много ти благодаря, че го каза това, защото това ме навежда на следното. За този бунт. Много, когато един така пораснал син или дъщеря усетят тая мрежа, в която са хванати от родителя, могат да се подведат да направят един много противоречив ход. От една страна да се разбунтува и да иска пълна свобода, от друга страна обаче да продължи да бъде под финансовата зависимост на родителя. Така че от една страна хем иска родителя да продължи да се грижи за него
и той да стои в тази зона на комфорт, хем, нали, се бунтува и желае той да поеме, родителя нищо да не му казва. Затова трябва много ясно и добре да прецениш всъщност какви са твоите ресурси да се освободиш финансово. Първо. Тоест, ти сам да поемеш отговорността за твоето препитание, за твоята самостоятелност и постепенно да не позволиш и да ти се диктува от родителя къде искаш да бъдеш, какъв искаш да бъдеш, какво искаш да правиш със своя собствен живот. Но не можеш по такава двойствена ситуация да стоиш, хем да си зависим финансово, хем да си независим емоционално, духовно и всякак. Нали? Аз сега наблюдавам два случая коренно противоположни. Единият прекалена загриженост от страна на майката за своето дете, което дразни до голяма степен детето, вече абсолютно пълнолетно, и в същото време вкарва в невероятна, невиждана паника майката, която прибивава в постоянен страх за своето дете и която я кара още повече. Нали? И виждам, че тя няма, това е болезнена ситуация, тя няма сили да се справи с себе си и живее в постоянен страх и в постоянно притеснение. И това, което можем да препоръчаме в такъв случай, това е този страх, който идва от това, че детето няма да се справи, че то ще се разболее, че то няма изобщо да успее, трябва да го възложим на Господа всичко това нещо. Тоест да прехвърлим голяма степен от своето притеснение на Бог, който да му позволим той да се включи. Но аз исках да спомена тук за противоположния случай, когато децата се дразнат от това, че майката изобщо не участва в тяхното възпитание или изобщо в техния живот, или участва недостатъчно. Тук може да има патологична страна, защото когато децата прекалено много искат, нали, а родителят държи своята позиция твърдо, нали, в желание те сами да започнат да се справят. Но има и друга крайност, когато майката отдавна се е отказала поради ред причини да участва в възпитанието, но в същото време иска да бъде майка в очите на децата си и това не може да се получава. Ситуациите са толкова противоположни и в същото време толкова обичайни в нашия живот. Случва се, че върху всяка една отделна ситуация може да се коментират страшно много неща. Това тази майка, тя е развила генерализирана. Тук има и нещо друго, което трябва да го отчетем, че понякога родителят, именно бъркайки любовта с отговорността пред детето или с грижата за него, узурпират цялата власт над него и държи на тази власт, дори когато детето придобие зрялост, нали, стане зрял човек. Тоест, самият родител не му дава на детето да бъде самостоятелно. От друга страна, детето отвръща на това с някакво отмъщение, с някакво садистично отношение, т.е. с някаква форма, на която да отмъсти на родителя си. От една страна не може да излезе от това отношение, от друга страна иска да възмезди себе си, това, което понася като някакъв ущърб, да го възмезди, като измъчва родителя по определен начин. И това доставя удоволствие на двамата.